Качеството на възстановяване на настилките е под всякаква критика, затова те ще ги преправят на ново. Това сме информирали и самото ВИК дружество. Правя препратки към улица Пазарска. Вижте какъв асфалт са положили там. Вижте асфалта на братя Жекови, източно от Патриарх Евтимий. Вижте в квартал Градински какво възстановяване имаме. Вижте около 7 основно майор Кавалджиев, улицата по какъв начин е възстановена. Всичко вече е просто под всякаква критика по отношение на тези възстановявания на инфраструктурата от страна на ВИК. Ние няма да пропуснем дори и една плочка тротуарна в нашите искания към тях да възстановят всичко. Срока им е до края на септември, знаете, трябва да бъде направено това възстановяване. Така че призовавам ги през вас, въпреки че в четвъртък ще имаме сериозна среща, която аз като кмет поисках. Защото ако не се промени стила на работа и не се направи съвсем скорошно възстановяване качествено на настилките, аз като кмет ще информирам управляващия орган за тези нередности, които забелязваме по възстановяването на настилките. И смятам, че няма да им стане по-леко. Напротив, ще им стане доста по-трудно, защото се съмнявам, че който и да е след това ще им верифицира тези разходи, които ги правят. Но в крайна сметка нашата цел ще бъде да не да провалим проекта. Нашата цел е да ги заставим, да го изпълнят в срок и качествено. И това не е наш проблем в крайна сметка, че те са се захванали да вършат тази задача. Те получават пари за това, така че трябва да го свършат по най-добрия възможен начин за гражданите на Стара Загора. До момента това, което виждам аз, е, че община Стара Загора буквално бута този проект и благодарение на нас има някакви успехи. Имам предвид успехи по това, че се възстановяват цялостно улици, които да бъдат направено качествено, хубаво като Гурко, Августа Траяна, която в момента върви, Васил Левски, която трябва да бъде довършена. Целият Патриарх Евтимий ще бъде цялостно преасфалтиран. Но това е работа на общината. А какво направиха фирмите, работещи по ВИК проекта? Нямат нито едно качествено възстановяване на асфалт. На Славянска копаят вече, не знам, четвърти или пети път. На едно и също място. И не могат да го възстановят както трябва. Това показва тотално липса на капацитет. И смятам, че за тях няма да приключи добре всичко това, защото ние града няма да си го оставим по този начин. Ние ще го възстановим, но смятам, че те ще платят много висока цена, ако не се справят в тези срокове, в които трябва да го направят. И аз съм сигурен, че и управителя на ВИК разсъждава също като мен.